най-хубавото е у нас. Някога, отдавна беше, имахме петелгащат. С песните си веселеше целият кокоши свят. Гледахме петлета много, черни, шарени, добри, но като петела Гого нямаше юнак. Уви. Гребенът му ален, перушината блести, сякаш огън е запален на юнашките гърди. А когато от стобора кукурига в утринта, хора всякакви се спират да послушат песента. Хвърля баба Ленка жито и се радва отстрани. На, петленце гласовито, златно зрънце си клавни. Носи шарена паничка веселият ба Иван. Ого, искаш ли водичка? Попита и го милва с длан. Тоз го кътка, друг го гали, трети цъка с език. Сипят се отвред похвали за петела ни велик. Толкова разглезен стана, че от гордост оглупя. И нарочно от зарана Гого песен не запя. Нещо повече. На Марко каза той със леден глас. Приятелче, след малко аз разделям се с вас. Простички сте ми, прощавайте. В тоя селски двор нечист, мене пък ме чака слава на певец и на артист. Тръгна Гого по шосето, не поглежда той назад. Знае си, отвъд полето ще намери бляскав град. При вечер в незнайно село, уморен пристигна той. В чужди двор нахълта смело, сякаш, че му беше свой. А стопанката му рече: О, добре си ми дошъл. За обяд ще хапнем печен с масълце и лук петел. Но, госпожо, извинете, аз съм Гого, пръв певец. По-добре ме погледнете, я какъв съм хубавец. Има някаква заблуда. Мене да печете с лук, а на ум си каза: луда, Гого, махай се от тук. Не можа да си почине, че подгони го страхът. Ами ако тук загине, тръгна Гого пак на път. Падна нощ, каква тъмница, как да се оправи? Как? Може хитрата лисица да го срещне в този мрак? Микна с джанката в клонака, Гого пъргаво се скри. Бедният едва дочака първи слънчеви зари. Мъчеше го като рана още с нощи остър глад и през росната поляна кукна той към своя град. Бързо Гого с надежда за храница и покой. Вече близо е, съглежда хора и коли безброй. Но отново не сполука. Обградиха го деца и задърпаха от скука най-красивите пера. Бива си я тая гъска. Не бе, майче е петел, вижте стойката му дръска. Откъде ли се е взел? Някой рече: жива супа, никакъв петел не си. Гого с крила затупа, с бяг позорен се спаси. Да, спасена, ако гали, пак беда ще го слети. С Богом слава и похвали, с Богом песен и мечти. Нито житце, ни водичка. Как е гладен, наскърбен. Бедничкото му коремче празно беше втори ден. Изведнъж се спря унесен. Между шумните коли чуваше се като песен как талишка трополи. И наистина, пред него писана каруца спря и подир минута взе го нечия до ръка добра. Бай Иван,
Галевно пита и се смее под мустак. Бре, Гого, где се скита? Как си оцелял? Юнак, колко дълго му се стори връщането у дома. Баба Ленка им отвори пътната врата сама. С право укори го баба с малко тъжен глас. Викна Гого. Кори го! Най-хубаво